God, watch it. Bon, j'en ai 5 milliards depuis le début. Oh, sur le mic, t'as voilà, choqué. Tu vas, tu drop tout quand même, Bata sam zabrao da uzem aki kartu na maju. Znači, čovjek, vište, ja sam bio menadžer na banketu, no sam zabrao da uzem aki kartata. E, baš se smijem? A si bah, moj, ama zabraj da uzem... Uje. Aha, ja sam što, brat, padna dol, fuck, body buga. Ne, sve ako uvidjet kamerite. Look out, God! Бе, мани вече сега цял ме кратил на Меделин, ще им достане някой път бял мед. Мене нямаш кой да ме закара, брат. Чувствам се тъпо, едно допче да не ми се сърди. Просто нямаш как, брат, смисъл. Да, не си там, чай да ходя, ето. Не, фърки, не има, фърки, не има. Ааа, викаш то пидрия, да му ебал майката му е лохо ми е. Това ще се гръм, аля, какво че ще? Да, да, Watch Dogs Deluxe Edition. Ето, ние говорим за гангстери, мафия, то с Watch Dogs. Ау. Не, той те който... Ау, от когато мирам. Ау, в този студ. Аз съм луд. Мога да ти изям газа без проблем. Аз съм страшен. Мога да ти изям газа без проблем. Аз съм страшен. Добре. Дай, за... Urban Dictionary, tako štile, mače. Vladi! Oho! Šta namera v njakav Urban Dictionary? Urban Dictionary, o, ne, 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 ne. Ja potrti moj time, ja napiši Vladi, ko še izli. Tam... Čakaj, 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 Skrisav moj da je bila neka grupa. A, Vladislav, dobro čovjek tam, Dimona. Кво стана, бе? Тук пише Преслав и дъка лоу. За Преслава има, за Пресландер има, за Преслейт има, Преслаш. Преслаш. А, тук пишем Влади, тук пъкам и за Вагинът, добре. Let's go, but we can be vagina vodka, брате. Ето, Владислав, ето, хайди. Хайде, ти види мимото. Къде във Влади има vagina vodka? Владислав, the easiest name ever. Easiest? If you're named Владислав, be glad. I'm check, easiest? Владислав is an epic bower, particularly, partially because of his easy name. Какво ти easy, не знам. Стизи, я протестизи. Я потърся. Чай, ви бру на митко, чай. Стизи, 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 стизи. Идва от тизи, ама със са. Ай, тогава ти ми, бе, тогава, ай, ай, чай се. Да, брат, бе, защо ще... Чакай, ма гледай ти, мамекта! Аз ще оплача, аз ще оплача, аз ще оплача. Ей, не са хъпчето. Тодор. Hot and cute, е, лайка, му бил. He's the perfect Пловдив мен, ма чакай, аз съм от иначе му. Да. Чакай, виж какво пише. Living in Tracia. Tracia! Къде Tracia, брат? Къде Tracia магистрал Айтос? Living in Tracia, he's caring, loving, charismatic, he loves to cuddle, he's the sexiest boy.
Иди с Old Town, ма чакай, ма чакай, аз съм ти братил, не съм от Тракия, ма. Да, брат, не от Тайтус, не от Тайтус, не от Тайтус. He's the sexiest boy in this Old Town, бре, ахе, така е сега. Ехе, окей, между другото не съм... Виж какво пише, виж какво пише. He slays all the pussy, but what he really wants and needs is a loyal, beautiful, loving girl. I don't know what IDK LOL put my knee for BC Michael to press him, da. Hi, hi. Не, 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 да, брат, моето стизи е... Какво ще рече стизи, човек? Я потърси в търса преводача. Стизи. Хубаво, чай сега ще видим. What? Ме да му е... Стизи, брат. Тъде, аз като принцип съм добър в конверсейшн, ме. Стизи, стизи. Някакъв американски слаг. Стайлиш, такъв стилен или елегантен? Ама ти хем не си стилен, ама си елегантен. Елегантен, но къде е елегантен, брат? Обличам се с шехли и чорапи. Къде, къде му е елегант? Добре, прав си, не си такъв. Не съм. Аз съм от Игначо, а те не съм от София, Армани и Стоянов. God, stay alert. God. Моето ми е най-хубото, моя. Ам, ти, не, ти си най-хубавия. Мами, да къма, но, ало! Е, добре, напиши през агента, човек, напиши през Ян. Не, бе. През Ян, порой, през Ян. Ай да видим за други... А, за Николай, за Николай да видим! Да, брат, бе, Даниел, рейпист, рейпист, сексуал асалт. Даниел. Ние му викаме Данчо. Ние му, аз ще искам да му викам Данчо Панчо. Ето съм Николай. Ама, това накрая думата с И или Y да служа. Y. И. Абе, ще вирай две часа. Николай. Should we talk him? Прения, who could probably talk his way out of any situation. He's a bit of a show-off with his confidence. Is admirable. Cool, he'll watch. Underneath all his cockiness, he's secretly the world's biggest sweetheart. But they are not panicked. He's obsessed with history, Teslas, Elon Musk, video games, Николай, и Chick-fil-A. Николай май не е много такъв с конкурент. Claims he's too busy to... To read a good book, even though... Не, това не е Николай. Не, това не е Николай. Не, това е, това е Николас. Ще пробва с... И, там с Уайдето. Това не е Николай, брат, това е Николос. Миколос, разбираш ли. Виж какво пишете сега. This is the Russian that you can't do without. If you're a girl, you want him. If you're a guy, he's your brother. From another mother, isn't it? If you are lucky enough to have him as a boyfriend, you will be happy for the rest of your life. Бахти газарията! Ти стая Николай. Ти стая Николай, сега видим за Данил. Ай да, аз читам, ще пише маняк, че е гей. Аз според мен ще пише, че е такъв изнасилвач. Е, бахти дългото! Чай сега четим. Даниил is a friend who sticks by your side, no matter what. Не, това не е Даниил. Това не е Даниил, сега казвам. Нали? Everybody from kids to people your own age to grandparents love him. He himself is a total kid at heart and will have you rolling on the ground, laughing with his antics tongue. He's the leader of his friend group and throws parties like no other. Това хич не е вярно за да. Не, не, за че за троленето на партията е май... Не. Ма не, бе, he's the leader of his friend group and throws parties. You don't fuck, знаеш кой е парти? А, троус, да. Троус. Да направи някакво парти, например, това да направи Добчо. Да, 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 да. Такъв вид. While at his first glance, he's just the best friend kind of guy. Чиба, майк, това не е вярно.
The truth, the fucking truth is he's amazingly romantic and just waiting for his princess. His strong build and gorgeous eyes added to his amazing personality make him the perfect catch. Need fine, Schneider. If you ever meet him, you know. Da, znam. Ma fani ga. And if you're the lucky girl he chooses, don't be stupid because he will love you like you've never been loved before. He won't fucking walk out of your fucking life, but you better be smart enough to do the same. If you met him, you know, and if you haven't, you're missing out. Because knowing him is the best thing that will ever happen to you. Това е кап. Това е fucking кап. За нашия Дани е кап, да, брат. Това не е за Данил, това е за Дайносор. Дей! А, Марто! Да, да, слушай, Марто! Мале, сега гледаш, шо не пиши... Ама, това не го ти ми... То не го ти ми... То как му е цялото, Марти ли е? Уху, чай се. Ето, Марти. Друго напиши ги. Да му напиши, че изнаси обаче, брат. Искам да го предам на Гидебо. И пиши чак толкова сну. А Мартин is someone who knows exactly what to say and when to say it. Това е лъжа. He makes... Зависи за кой Мартин стана въпрос. He makes his girl feel like she's... He makes his fucking girl feel like she's the luckiest in the world. Той прави момичето си да се чувства като най-късметлийското в света, ли бе? Always saying something cute to make you blush. He's one of those boys that your 11-11 wish is about. А това някакво там видеото за някакви там уши сарва фокси. He's also extremely cute and has an amazing personality. Това е кап as fuck. Не е кют, брат, он я носи очувал, няма бата мяза на краля на орките, лут ли си? Мак. He can always find a way to make you laugh. Me? Не, не, always finds a way to make you mad as fuck, брат. Чай ще напиша Марк. А, той за Марко. Марио, Мартин. Марта, Марко, Мару. Марки. А, дай Йоанна, брат, за тос. За лучко. Йоанна е very mysterious, creative and happy person. She is many more things as she has a wide range of... Пробай пресиан, брат, пробай пресиан. Повикаш? Не, така не съм. Аз казал wife, майка му дейба. Абе, чакай, тук това трябва качила на стори, тъй че не ми го знам. Чакай, ще напиша прес. Чапата. Думай, бара, апата и чапата, векиш. А, излези! Запреш ли? Дай чета. Most beautiful, amazing girl. Тука пиши си напиши. Ти са напиши. Ами, поне има нещо за тебе, прес, ево. Чакай сега, да прочете ме прес, това си ти като момичи. Другия живот, брат, ще да видим. Most beautiful, amazing girl you ever meet. Mostly known to be short, very pixie-like, blonde and blue-eyed. She has a strong attitude and has many opinions. Most likely known to be a princess at most things. Да, брат, принцеса Даяна. Most of the time, she takes shit from no one. Бре. Димек си с фако му персонала, че като някаква принцеса там, нали, да правиш на него така. Да. Most of the time, нали, чакай, това вече му че това. Doesn't care about what people think of her and is very opinionated. Какво е това, но че това е да не знам. Не, то това е Миткова, тъй като момиче. Еми, значи, прес, аз се влюбих в тебе, тъй че и мръгаш, живота са ви.
Добър, другия живой, гледайте двамата сте момичета. Момчета стана! Let's go! Let's fucking go! Yes, бе! Чакай! Чакай да видя за фире, за баща ми, Иван. И сега гледаш The Boss of the Company, пише. Ето е ресурс на компания. The sexiest man alive. Smart, funny, sweet, super attractive, amazing lovers. Да, amazing lovers, great body. Това не е вероятно. Я напиши нещо за моя баща, бе, брат. Куша излежа. Large penis. Йо! Постана, бе! Кърби! Бате, то ще баща ти е надарен. Цял ком, брат. Can't be the biggest asshole or the sweetest guy at the same time. At the same time. Това е вярно. If you know Ivan, you are very lucky to have them in your life. Usually from Eastern Europe or Latin descent, what the fuck? Я напиши нещо за моя баща, бе. Кое сега? Originally meaning gift from God. Бах ти майката. Значи гледай, бате, тото и нещо за обича. То се дар от Бога, баща ми. Значи има голям пенис. Ами през другия живот дано да има нещо за тебе. Абе, кажи сега, как се казва баща ти? Енчо, я напиши нещо за Енчо. Енчо? Енчо, да. То няма такова. Чакай, я напиши за моя. Баща ти се казва Георги? Да. Окей, не съм те питал. Вау. Виж какво го пиши! Че мислиш? A Bulgarian guy with a huge dick, това е. Окей. Very nice guy. И тук отдолу пише Димитър има голям патлак. А чакай! Виж. Виж от кой е написан. By Митко секса. А, what the fuck? Има... Аля! Има повече от едно такова за имена. Ето, значи тук скроваш надолу има... Ето, пак за Димитър. Gatti, Neverty, He Does, Associated with Over Superior Intelligence, Great Talent, and a Charming Personality, Fun to be Around, I'm able with a fucking big dick. Добре. Чакай да се върна на моят чиниш. А има ли лоши работи за мен? А не, за мене няма още работа. Тук има Тодор Айст. Хубаво. Тодор Айст. Дай за мен пък заварят очи, аз за него... Влади. Абе, Влади! А, това на Влади ще му хареса. А, чакай! Виж какво... Брат, виж какво пиш за Влади. Generic German term for gay. generic German term for a gay. Gay. Man who is a high powered business professional. Usually characterized by flirting constantly with male and female co-workers and has a suspiciously close relationship with their direct managers. Tend to work in high-touch industries like communication, HR, events, and tech.
highly assertive, bordering on aggressive tendencies that manifest themselves when people make comments about their fashion sense, inappropriately touch them, or question their close relationship with their boss. Why gay? Гей фашист, аз не трябва ли да е гей нацист? Маляк, тук буквално пиши, че си гей. What the fuck, бе? Пиши... Значи пиши, че си, кажи го, че си, че си гей и че си бизнесмен. И че си бизнесмен и флиртуваш с мъже и жени. Е, бре, с мъже да му еба майкът. Чакай, да видим... За Митко, да напиша тук Митко направо на Галено, дали? Митко is one of the most common Bulgarian male names. Everybody named Димитър in Bulgaria can be called Митко. Е, това е.